За да сдобите успешно устройството, първоначално трябва да сте се свързали към 2,4 GHz Wi-Fi мрежа, след което да пуснете Bluetooth и трябва да свалите приложението Smart Life, което изглежда така, след което трябва да си направите регистрация в него. Когато си направите регистрация, ще излезнете на този екран, натискате Add Now и сега трябва да вържете устройството с кабелчето към адаптера в контакт. Трябва да щрака хубаво. Когато го включите в контакт, трябва да задържите бутончето, което се намира тук отдолу. След като го задържите за 5-6 секунди, идвате в телефона отново, натискате устройството, свързвате с Wi-Fi и изчаквате устройството да се свърже успешно. Когато се сдвижи успешно, натискате Done и устройството ви е сдвоено, като можете да добавяте аероустройства през плюсчето или съответно да гледате температура, влажност от този екран.